И здравейте, пичови! Здравейте и добре дошли! Аз съм Перислав Атлетич Иванов. Днес си играл с Клинка. Клинк. Добре. Така, днес си играл с Вали Пали, аз съм Пролет Бегело. Сега ще си събираме малко сандстол. Аз знам къде съм. Ето бе, аз тук събирам сандстол. Не ти бе. Ма ти си при мен бе, аз. Не съм ти. Беше. Не беше. Чиби. А дай да говорим по-високо, че да се чуваме на клипа. Така става ли? Да. Може малко по-намалено. Не. Айде ще доправим. Ще доправим ли там мина? Ми аз се правя, ако не знам. Добре. Не знам се. Имаш ли да съм такова? Не. Какво ли? 8 такова. Такова, дето го събираш в момента. Не идваш ли. Така, значи аз щях да правя. От сандстола. Щях да правя такова. Това ще е нещо като машина за... След време ще ни е като ферма за... Имаш клип за машина за яйца. Не за кокошки. Да, той пак. За кокошки ще ни бъде това ферма. Само че е това като... Колко недълбоко горе да трябва да... Без така не се получи. Не бе, аз искам 8 е такова. Ма то аз трябва да разкопая стълбите. Да ще направя... Нова. Така. Не да разкопаваш стълбите, че после трябва едва да ти спасява с въжето. Не. Защо искаш, аз съм такова? Да направим печка и да си направим факли. Така Валерия пали. Валерия пали. Пали шлека са. Пали трябва да го забелязва тя. Няма да го забележиш. Диги. Махни се. Валя, то няма стълби. Чак се дали го забелязваш. Да. Айде да си честно. Майте закопа. Ето тук. Ето настрани имаше такова. Това може да направим Кирилчова. Събири ли такова да си направим печка? Ми събирам, ако не виждаш. Не да събираш това. Това събирам. Ма не трябва това за печка. Ма не, това за печката бе. Знам. Защо го събира? Защото кое за печка? Е това всичко. Камъка. И даде. Махни се! Добре. Чакай, че се клещи. Имаш ли 8 вече? Дай, лаби ги хвърли. Чакай, ще събера малко дърво да направя един крафтинг. Ще събера малко дърво да направя един външен крафтинг. Добре. Така, дай го. Да, ма не ми хвърли това. Микое. Дорита. Добре, дай ми го и... Ето ти го Дорита. Хвърлих ти го. Да, това си за мен. Защо са 10? Защото толкова съм събрал. Хайде правим крафтинг. Слагаме го тук, правим печка. Трябва да я сложим в къщата. И кишката ми след малко ще се счупи. Ако събереш много, аз след малко ще ида от видата. Да разкопавям. Да копавиш. Така баба ми говори, ще изпрях на паса. Аз стоям в къщата да сложа... И след едното счупване на купче ще ми се счупи. Няма. Ако искаш виж. Добре, след 2. Даже след 3. 2. Това е дрът. От него ще се щупи вече. Не, Да, вече ще се щупи. 4. Не, следващото. Да бе, то всеки път казваш. Казах, че ще следващото. Да бе. Опа, аз след малко се закопах. Аз по-скоро го направих. Аз те закопах. Аз какво ще да правя? Да поставя печката. Печката ще оставя ето тук.
Импортнеме. След малко стават готови факличките. Така, човеци. Чакам да дойде новата версия на И така, хора. Minecraft. Която ще бъде. С такова беше направено едно село. Да, добре, чакай сега да се зареди всичко и тогава ще правим факли. Клифа. Да си казвам глупости, бе, човеко. Глупости. Абе ти само обвиняваш, че казвам глупости. Аз не казвам глупости, ти казваш глупости. Това не е вярно. Аз не казвам глупости. Я тук си, това си направи една кирка и си го изчупи. Да си го изчекам, нали? Да си го... Опа. Иска да натисна крафтинга. А защо моя? Какво? Защо си в моя? Какво твое? Крафтинг. Крафтинг. Чест. Не съм. Защо стоиш пред мен? Не знам. После докато го щупаш, не ми ще включа. Ето аз тук. Я си дай... Да. Няма ти го дропне. Я тук, дето го направих това. Слагай тук. Слагай тук доле. По земята. Слагай го това тук, защото дето го направи по земята. Разбрали? Знам. Защото аз го изкопах вече за земята. Служи едно да се кача на него и да дойде при теб. Така. Да. И така. Да направя. Та и отгоре. Не, отгоре си е добре. Не. Отгоре. Казах, че го дадеш. Айде те гледам. О, чакай сега. Казах, че Не бе, само да сложа хубавата врата. Виж каква не е хубава вратата. Чакай, аз ще го чупа от тук. Давай, качвай се. Да, но аз каже празна, не дай да чупиш. Слагай го тук. Едно купче не чупи. Така слагай го отгоре. Не чупи едно купче, сега. То ми стигне. Да, имаш още 10, имаш за горния етаж. Даже отгоре кулите мога ги промениш такова. Пода, аз чупа пода. Оставил съм ти, ще ти оставя едно купче да се качиш на него. Да, така ми затрупваш стълбите. Е тук. Така, ще ми се щупи кирката. Може ги да се пазиш малко? Не. Добре, аз щупа тук. Така щупа. Остави ми е това, което съм тук. Добре, ще ти го оставя. Те щупат тези. Идвам тук. Щупа това. Добро оцеляване. Съжалявам. Малко излеча. Чакай да щупи това. Но още две, ще хора. ти купай още. Не. Аз стига да в мината. Да посъбера малко такова и да направя такива неща. Защо година? Какво ти става? И да прави си, бе. Ама, това много време става. Що те? Ще ми направя. Защо? Не, няма да ти правя. Айде. Но да ми... Чакай, трябва да си ги... Какво ти? Трябва да си ги поръча. Бе, аз съм си направил кирка, бе. Айде да си я да копам. Ти да. Не, бе, аз твоите изхъбих току-що. Няма нормално дърво. Те всичките са нормални. Не са. Да, Виж. Стъмваш. и какво? И аз бягам От какво? от зомбите. Знаеш ли, че ги махлаха? Опа. Опа, но аз нямам нормално дърво. Ей, това крафта. Аз бягам. Извинявам се. Няма за какво. Ето, виж какви са. Да. Пандърбол. Ненормално. Ти си ненормално.
Nemám. A udarím si roka. Mini. Mini BMW. Тази вина няма да я ползваме, разбрам. Не. Тази вина няма да я ползваме. Защо? Защото в нея има само такова. Защо? Само дори има в нея. Защо? Защото само дори има. Защо? И защото така? Ама защо? Ще правя вина. Защо? Защото в нея има само дори. Защо? Стига. Защо? Така. Защо? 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 Ето да. Не каза, че няма стокчове, бе. Аз вече направих. Тук някакви ми коткодяха. Тук е някаква ми котка дя. Аз ще си патка, ще се патка. Ще се патекаш. Ако си насра. Мали чапана във водата и сега ме след ще бъде там. Валера, аз ти казах, че наблизо има река. Това не е река, бе, тъп. Надявам се. Опа, до следващия клип, хора. Това беше този клип. Чао!